Какво представлява портала? Влизаме вече в самия портал. Това е нещо, което е налично, може да се влезе по всяко време и предоставя нещо уникално по рода си. Няма такъв портал, който да бъде предоставен на професионална общност и който да осигурява всичко. Холистичен подход за хората, които са в състояние на превенция на стреса, на вредните последици, свързани с стреса, но преди той да удари прекалено силно. Тази уговорка е много важна и самата програма ни е натоварила с министерска програма ни е натоварила с това задължение. Да работим върху превенция. С подобен инструмент не можем да направим интервенции, които да помагат на хора в тежки състояния. Там вече трябва да има екип, да има възможности за консултации, трябва да има друга диагностика, за да може да се влезе малко по-дълбоко в нещата. Така, има доста вече натрупан позитивен багаж, показвали сме го навсякъде, има новини секция, може да видите в портала, печелили сме награди, показвали сме като придобивка на най-големите изложения този портал, така че той е доста функционален. Кой има достъп? Всички учители с Монедо профил могат да влизат, има линк и другите, които могат да го ползвате, горе-долу да видят какво е съдържанието на тази общо достъпна част. Работи през различни устройства, направена и за мобилни телефони и така нататък. Входа, всички имейли на учителите, те са доста, десетки хиляди, са вече интегрирани. Когато един учител се регистрира и започне, достъп е осигурен еднократно. Влиза, върши си работата и излиза. Защо казвам, че еднократно? Защото входа е гарантиран с пълна анонимност. Никой няма как да разпознае този, който е влязъл, направил тестове, защото ще бъде тотален конфликт. От етична гледна точка, аз лично съм си заложил авторитета и в качеството на психолог и в качеството на специалист. Ние гарантираме, че при влизане има прекодиране, имейла се разбива, остава само код и оттам нататък ние нямаме никаква информация за потребителя индивидуално, но имаме информация за потребителите вече като параметри. Така, има обща информация, която може да се види в електронния портал, няма да се спирам, може човек спокойно да разгледа по коя национална програма, какви са основните цели и така нататък. Етиката, за която казахме, може да бъде открита в съответния раздел, кои са целите и обхвата на портала. Какво се опитваме да направим? Да се постараем една личност да не бъде спъната от подобно състояние в развитието. Един човек да има привилегията да опознае максимално добре себе си и да не си пречи в моментите, в които може да го направи. Как става това? С помощта на превенцията. Една от най-актуалните теми във всяка една организация в момента е борбата с стреса и изграждането на устойчивост. Научният екип, аз лично се гордея с хората, с които разработихме този портал. Всички са доказани специалисти, бих казал, че са най-добрите в областта, в която работят. Как човек да не се справи с нещо, което е наистина трудно? Цялостната концепция дойде от мен, но останалото беше вече обвързано с разработване на инструментариуми, с връзка на това, което може инструмента, който даде да бъде изготвено като препоръка и така нататък. Тоест направихме нещо, което не е правилно и което е изключително негативно. Препоръките се намират в насоки, аз ще ви ги покажа, те изглеждат доста атрактивно. Благодарение на нашите дизайнери са направени с анимации, с ежедневни напомнения, които препращат към функционалностите на електронния портал. Насоките изглеждат така, много ще ги видите. Имаме осъзнатост, взаимоотношения, поведенческа промяна и активиране на поведенческата промяна. Всяка една от тези насоки е като модули. Накрая, когато си получим отговорите, имаме
индивидуален план, който се разписва по начина, по който разписваме всяко нещо, като ангажимент, като договор между мен и самия мен. Активираме с препоръките и след това проверяваме в някакъв момент обратната връзка. Информационните ресурси са това, което виждаме в момента. Горе-долу съвсем накратичко за различните измерения на стреса. И функционалностите, свързани с измерването, изглеждат така. Започваме с нещо много задължително, според мен, когато мерим стрес. Самооценка на стреса с помощта на такъв стрес термометър, с какъвто се работи в клиничната практика. И тук може да дадеш оценка на това, което ти си преживял през последните седмици. Сценариите, и това е безценното, което трябва да знаете. Най-важното нещо, което се мери прецизно с помощта на скрининговите тестови инструменти за проверка на състоянието, е съобразено с индивидуалния подход на различните групи. Имате хора, които работят в детски градини, при тях спецификата е една, в училищата друга и най-вече при хората, които ръководят образователните институции. Тези директорите нямат почти нищо общо в длъжността, която изпълняват с учителите, каквито са били всъщност. Мерим нивата на професионално прегаряне, психичната устойчивост и нива, те са по-скоро стилове за справяне с стреса, копинг стратегии. Едната от тях е, например, как всеки вентилира натрупания стрес и може да разпознаете дали е правилен или неправилен, като го направи. Крайният потребител получава ето това, една обратна връзка с линкове. Добре е или да я сложи в предпочитани, или да си я копира с линковете. Защо? Вие се сещате, защото когато излезе, няма да може да си получи резултата. Просто ние сме изтрили всичко, което е свързано с неговата индивидуалност. Така, още мъничко остана. Останалото вече може да се провери и да се види. Сложили сме една анкета за обратна връзка, която е важна, свързана с серия от препоръки и аз ще завърша с тях. Кои са тези препоръки? За мен специално, разбира се, това, което правим в момента е крачка в тази посока. Курсове за запознаване, видеоматериали, които да бъдат качени и да могат да бъдат гледани по всяко време, който където реши оттам се запознае с съществото на тези, същността на тези състояния и начините, в които може да се справи. Видеоресурсите сме ги направили вече, могат да бъдат доста разгърнати и би било наистина много добре да бъдат вече. Сега са само кратки препратки, могат да бъдат изцяло демонстрирани, може да бъде наистина много добре направено в бъдеще. Сега работим върху обучение на психолози, училищни психолози в частност, които да обучават учителите и да им помагат, когато се наложи, да бъдат готови за индивидуални консултации, за онлайн консултации, за групова работа с готовно състояние. За чат-бот сигурно не е много банално. Аз лично не знам дали чак толкова е задължително. В случая може би, знам ли. Групи за взаимна мотивация, на обратна връзка между вас, самите. Други тестове, които могат да надградят, депресия. Би било много добре, защото състоянието на стрес може да влезе в диференциална диагностика, да различим стреса и депресията като състояние. Може да не си стресиран, може да си по-скоро депресиран, нали? Изследване на личността и поведенческите стилове е прекрасно нещо за учителите. Мисля, че може да бъде също в посока на постигане на по-добро ниво на самопознание. Развитие на лидерство е най-задължителното нещо, което също трябва да фигурира и може да се изработи като инструментариум.